Чуваш ли ме? Да. А, добре. Си? Сега... О, манга. Идвай. Намерих едно нещо. Там може да живеем. Малко ми лагва, но... Това не е проблем. Това. Аз съм точно за теб. И ето, намерихме къщата. Чакай. Вещицата. Как да се качим, бе? Ало, добре. Яка е тази къща? Може тук да живеем първоначално. Да. Аз така че. Качи ли се? Да. Как? Ето и тук скачам на това вече. Чакай. Да, от къщата. Ейте. Да, заеби. Малко лагва. В смисъл такъв... Ало, прави се, чакай. Я ще спомня на това. Как така се връща това шибано дърво, е? Извиняваме се за лагано от тъпо дженеретор. Този сървър. World. Гледай, бе. Хубавото, май се връща там. Да, това е шибано. Чай да изключа някои програми. Чай, аз съм си отворил лигата и... Сега нямам... Би трябвало вече да ни лага. Силия игра. Ама га... Горе-долу се оправя. Сървъра лагва, защото не е с бъкит. О, ти направи стълб. Че се ясно така. Ще продължим. Трябва да се махне само ще. Мага, добре. Лагна ми яко. Прави се. Мои това са били... не. Е така да сте. Да, за сега съм там. Има и крафтинг тейбъл. Като запълваме, ще можем и в тази къща да изкараме. Да, ама ще ни трябва такова малко. Вълна. Аз направих да вляза вълна. Добре, супер. Къде го сложи, бе? Къде да го сложи? Не, тук няма да се чака. Малко няма нещо вкъщи. Тук е едното. Другото. Да, така става също. Или па е тоя казан да го махнем и как там се води. Чупим, то няма да ни трябва просто. Чупим просто така. Ти имаш кирка, да е. Тук не го взе. Чакай си. Чакай, аз съм малко камък ще така. Хубаво. Ладно. И ето, че се върнахме от кратката пауза. Нали? Принципите чува. Така. Си. Аз сега ще ходя за храна на където. Кой за храна, да. Тук събирам захарната тръстика. Тисна. Имаш ли? Да. Ти имаш още захарна тръстика. Нали? Да. Още само две. Така е по-яко. Сега тия две дървета трябва да ги махнем. Вътре... Тая
поредица ще я правя с него. Откъде започна, не. Ще правя тази поредица само с него и дракона, може би. Ще видим. Ще ни трябва глас пейнт. Или стъкла или глас пейнт, това да го сложим, защото тъп така. Каквото ти кажеш, аз съм за Васпейн. Добре. Така. Ти мина ли ще правиш? Да, колкото за малко камера. Добре. Да, но става нощ, това е малко тъпо. Но имаме легла, така че няма какво да се преснимем. О, колко кафяви гъби има. О, ябълка. Добре. Това гордо ма нахрани. Аз съм на половин. Наполовин сърце ли си, бе? Не на половин. Да, да науча. Трябва да ходим и за храна малко. Аз ще видя да падна някоя ябълка да падна. Ти беше паднала, аз се изядах. Ага. Това дърво също трябва да махна. Ние сме в блато по принцип, така се води този байо. Сървъра скоро ще го местим на 1.7.2, нали? Да. Айде, почнах да умирам. Ой, ти да... Дай ще направим супа, бе. Имаме такова. Червената гъба. Ето. Чай, аз имам и кафяви, чак. Как се правиш? А, да. Купа. Ето ти. Ето ти един меч. Ето. Това беше яко. Да, хора, това ще е този епизод. Очаквайте втори утре и да. Бай-бай. Ами на тебе как се казва? Кара. Това е втори епизод. Ама ние го правим утре. Днеска ще го направим след това една време. Ще събера малко тия кафяви гъби. Ще направим се една ферма за гъби. С тези кафяви гъби, знаеш, че може да се правят и отвари. Ще си ги насъдим. Аз ще посъбера малко пясък. Те пък има да се засажда, вярно. Да, ще ни трябва и пясък. И ябълка и сега се нахрани. Се надолу също ще обучи. Така... О, ти си направил, да. Вярно вече. Ти ми даде. О, имаме още една вълна за тоя за дракона. Човек, тогава съм кафал. Ще попълта стъкло. И до това... Там има един друг байом, ще да го проверя, дали ще има нещо село. Добре, ама преди това, ако искаш, я разпим. Да, да. Хубаво. Да.
О, да, сел намерих. Намерих сел. Идеално. Супер. Да, сел. Има и равин до него. И екстра. Супер. Има и такова. Като за втори епизод. Защо си не намерих село, което е доста добро. Ето го и него. Той вярно ли или да виждам, че си намерих? Ако искаш да ходим да... Това село яко, ама няма такова деца пет. О, има. А, не, няма. Дето имайте. Мислете ли са кой деца пече там? Вчера ще го направя ден. Лагна, да. Серверът ми изказа. Сега... Сетна тук един waypoint. Да пише село. Нямаш право на тази команда. Чай ще се телепортна до теб. Ама на мене ми изказа. Така ли е? Да. Не знам. Показвам, че си в сървъра. Не знам. Не ме пуска. Супер, намерихме село. Да, именно изкара и това ще е този епизод.